От 13 години се занимавам силно. Не може да станеш DevOps от днес за утре или в рамките на една година. Какво е всъщност DevOps? Мога да кажа, че AWS Professional сертификата е един от най-трудните сертификати. Какви са стъпките, които трябва да предприеме един джуниор DevOps инженер? В старата фирма изгубихме един дата център. Просто нямахме никакъв достъп до него, докато не видяхме в германските новини, че дата центъра е изгорял. Здравейте на всички! Аз съм Наско, а вие сте с първия за тази година епизод на Bits & Charts. Здравейте от мен, Иво, и за много години. Днес ще си говорим за следните интересни теми от системното администриране и последните тенденции към него. А именно ще обхванеме области, които включват някои елементи от работата с Linux операционна система, какво представлява позицията DevOps, какво представлява CI/CD процесът, необходимите умения, които трябва да покрият тази позиция, инструментите, които се ползват също в подобна професионална среда. Днес на гости ни е Боян Киров, който е Senior DevOps специалист, с който ще се опитаме да покрием всички тези теми, които Иво спомена. Здравей, Бояне, много ни е приятно, че си ни на гост. Здравейте, и на мен ми е много приятно, че съм тук при вас. Здравей, Боян. Интересно е така, както всеки го започваме. Разкажи ни за себе си малко повече предистория. Да, сега ще ви разкажа накратко. Казвам се Боян Киров и съм Senior DevOps инженер в ITGX, компания, българска компания, която се занимава главно с DevOps услуги. Имаме различни клиенти из целия свят, поддържаме тяхната среда, както изграждаме тяхната среда в облаците, AWS, Azure, както и Google Cloud, така и на on-premise среда. Както казах, изграждаме ги от нулата, също ги поддържаме и общо взето това е. Добре, Боян, интересно ми е как започна интерес ти към предполагам сегашната позиция и особено основите, които са породили тези знания, именно най-вероятно е Linux. Да, точно така. Това е един доста дълъг процес, може би 20-25 години. От началото на 99-та година, от тогава, когато имаше още IRC, ако знаете какво е това, е Internet Relay Chat, Мирката. Тогава беше интересно, че изграждахме собствени сървъри за чат, изграждахме разни ботчета, блогинки за този чат и още от тогава ми се наложи да използвам Linux. Интересното тук е, че когато ми купиха първия компютър, аз не знаех нищо за тази операционна система, нямаше и Google тогава. И започнах с разучаването на тази операционна система. Също тогава дойде и моето любопитство към компютърните мрежи. Още от доста малък започнах с Cisco Network Academy. Имам сертификат изкаран от там. Интересното е, че започнах и направих една LAN мрежа в квартала ми. Някакво локално ISP. Това беше 2000-та година. Купих си първия компютър, направих първия сървър на Linux. Пуснах доста клиенти, мои приятели, които играехме в мрежи, инсталирахме FTP сървъри, теглихме съдържание, събирах от големите доставчици в България, които бяха BOL.BG, DataBG и така нататък. Слагах съдържанието на моя локален сървър, за да може моите клиенти да изтеглят тази информация бързо и сигурно. И още от тогава да започна моят интерес към Linux. И така продължи в годините. Мога да разкажа за мен, че съм завършил информатика първо в математическата гимназия в град Габрово. После завърших информатика в Пловдивския университет. Когато завърших моето образование, аз започнах работа по не по тази специалност, но като системен администратор в една web hosting компания. Работих 2-3 години там. После направих собствена web hosting компания за чуждестранния пазар за Америка, но там беше доста трудно да се справя с конкуренцията. Помога да кажа за този период. Този период придобих доста нови знания. Работа с виртуализация, виртуални машини, правих уебсайтове, дигах VPS-и за клиенти. И това, нали, ми помогна да подобря моите знания. След този период направих доста мои онлайн магазини, в
които не беше много съсредоточено в IT средата, но продавах доста стоки, правих си сам сайтовете, продавах, но дойде един момент, в който трябваше да се върна в тази област, по-точно DevOps областта, и началото на 2018-2019 година започнах работа като старши системен администратор в една компания, става въпрос за киберсигурност. Там беше доста добре, после се издигнах, станах Senior DevOps и сега работя като Senior DevOps в ITGX компанията, която споменах, и работя като старши системен администратор, старши DevOps и облачен инженер. Понятия и термини използва. Да, аз искам да питам, имам два въпроса, които ми ставаха много интересни между другото. Дай да запитам първо човешките, после ти. Добре. Два въпроса. Първи въпрос, поне споменат, 99-та година си направил мрежа в квартала и така. И няколко пъти спомена като 99-та година, така като някакво начало. Първият компютър тогава ми купих общо взето, но преди това се занимавахме с хорене на игране и използване на интернет в клубовете, интернет кафета, така наречените. Много ми липсва, че в днешно време няма такива неща. Да. Много вече всеки си купи компютър, интернета е разпространен навсякъде, ефтино и така нататък. Въпрос ми е, реално ти на колко години си бил тогава 99? 13 години. От 13 години се занимавам с Linux. Да, имам доста книги, които съм изчел за мрежова администрация, за Linux, за компютърни мрежи и така нататък. А тогава как си намираше точно? Това ми стана интересно, защото нали казвам, нямаше доста Google. Доста трудно, общо с проба грешка, но имаше няколко книги, които си бях закупил. Става въпрос за Red Hat Linux и системна администрация, както и Cisco Network Academy-то, то съществува от доста отдавна. Извинявай, това без никой да ти... Това е без никой да ми помага, да ми казва абсолютно сам. Това беше нищо ново и нямаше кой да ми даде акъл за тези работи. Тоест, искаш да ми кажеш, че купуват ти компютър и първата операционна система не е Windows, както при други, директно Linux, и почваш да правиш някакви... На 90% да, компютърът ми беше на Windows, но аз си закупих втори компютър за сървър, който направих сървър за нашия интернет сервис провайдер. Супер. Кварталният системен администратор. На 13. Аз на 13 още не знаех. Така, няма значение. Не знаех някакви неща. Добре, и друг въпрос, каза, че си завършил в гимназията информатика и в университета информатика. Доколко образованието беше адекватно за сегашната ти работа? Ами за голямо съжаление ще кажа, че не ми е помогнал много образованието за тази работа, защото нищо, което съм научил от университета, не го използвам в практиката в момента. Помогнал ми е до толкова, доколкото в нашата област DevOps трябва да знаеш да програмираш. Съответно, аз съм завършил програмиране и това, само това ми помага в процесето. Но не сме имали никакви курсове, свързани с работата, която използваме в момента. Това е един, между другото, интересен въпрос към зрители и слушатели. Напишете отдолу в коментарите, евентуално, как са се стекли нещата при вас. Дали образованието, което сте завършили, без значение какво е, дали в сферата на техническите науки или хуманитарни, без значение, дали образованието, което сте получили в, да кажем, университет или в техническо училище, по някакъв начин ви е помогнало за развитието в кариерата към днешна дата. Ще ни бъде интересно да разбереме. Искам само да спомена, че образованието помага, но до известна степен. Дава ти аналитично мислене. Математиката е много важна в нашата работа. Който каже, че не му трябва математика, това е лъжа. Математиката постоянно е използваме в нашата работа и изгражда мисленето на човека. Трябва да имаш аналитично мислене, алгоритмично мислене, трябва да знаеш какви стъпки ти да подходиш, за да можеш да решиш даден проблем. Добре, ти казваш, създавам сървър, създавам веб приложение или пък сайт или мрежа или какво. Мен ми е интересно точно това. Самата ситуация, как се насочваш към това да започнеш от нищото, да изграждаш, да правиш, да създаваш? Да, всичко това е породено от любопитство. Никой не ми е казал, даже не съм знаел, че ти си изкарвам с това парите. Просто от любопитство и към любов от компютрите, така са се случили нещата. И сега съчетавам моята страст към компютрите с моята работа, за което и ми върви, и успявам, и се движа напред. И аз, колкото познавам, начините се налага и да работиш в този. Ами когато работиш с любов, не се налага да работиш, така се получава. Какъв е профил на човека, който би се занимавал с DevOps? Да кажем, при тебе е дошъл чисто да го писал, но като цяло, бидейки в тази сфера, така можеш ли да обобщиш? Да, това да станеш DevOps е един доста дълъг процес, не може да стане
да станеш DevOps от днес за утре или в рамките на една година. Понеже аз участвам по някой път в интервютата за нашата компания и срещам доста кандидати, които са решили от днес за утре да станат DevOps. Като за начало, какво мога да кажа? Един DevOps трябва първо да има познания по операционните системи, защото когато работи с даден клиент работи с Windows и главно Linux 90% в случаите. Ти ако не познаваш тази операционна Linux, която 90% от веб-сървърите в света са на нея, няма как просто да успееш. Също трябва да имаш сериозен бекграунд с компютърните мрежи, което за мен е лесно, защото това ми е било интересно още от малък. Ти ако не знаеш какво е мрежа, как работят, какви са мрежовите устройства като рутер, хъб, свич и така нататък, ако нямаш идея от рутиране, рутинг таблици, рутинг протоколи и така нататък, ще ти е доста трудно в решаването на даден проблем. Ние работим в доста напрегнати среди, като самолетни компании, банки, разплащателни системи с кредитни карти и това инцидент от няколко минути трябва да бъде разрешен за минути. И просто ако ти нямаш знания по операционната система, компютърните мрежи и къде какво се случва, няма как просто да се случат нещата. Като цяло това отговаря на въпроса, как IT професионалистите взимат толкова много пари, защото всички казват, ние нищо не правим, пък също време взимаме много пари, но... Като цяло, така доколкото го разбираме, доста комплексно. Доста комплексна е нашата работа. Примерно да научиш само един език за програмиране. Не, няма да стане. Трябва да имаш аналитично мислене, както казах. Съответно да имаш познания по писането на код. Има хора, които са изучили, примерно имат сертификат за Azure или за AWS, но те като никога не са програмирали, няма как да бъдат едни стойностни DevOps специалисти, защото при мен ми се налага аз да пиша код, примерно как да управлявам 500 машини и така нататък, как да ги апдейтвам. И се налага да използват код за да направят това, да го дигнат с различни инструменти. А мисля, че изтървахме нещо, между другото, изключително важно да започнем с него. Какво е всъщност DevOps? А вие знаете ли какво е DevOps? Напишете в коментарите. Терминът DevOps се състои от две думи, Development и Operations. Development това е частта на разработката на софтуер, докато Operations е... Докато Operations това е частта ти този софтуер да автоматизираш производството на софтуер и да го доставиш до крайните клиенти. Тук идва и частта от CI/CD, което означава Continuous Integration and Continuous Deployment или Delivery. CI частта това е процеса за автоматично интегриране на кода от девелоперите в едно репозитори. Continuous Integration спомага на девелоперите да реши конфликтите между тях преди кода да бъде пуснат в един код бейс. А Continuous Delivery това е на ранен етап да бъде тестван и доставен този код чрез автоматизация, примерно като изграждането на пайплайни чрез нашия инструмент Jenkins, който използваме много често. Тоест в този процес да кажем, че репозиторите това е място, което се съдържа кода. И чрез това място вече DevOps започва да надгражда, да развива дали ще автоматизация, дали ще администрация и най-вероятно да доставя мястото на кода да бъде имплементирано на място, където реално ще бъде нужната апликация, сайт или без значение. Точно така, ние работим изкъсо с девелоперите. Дори много често им помагаме в някои техни казуси. Налага се дори и да девелопери да ставаме по някой път, когато имат проблеми с изграждането на техните контейнери на тяхната апликация, като разрешаваме доста проблеми. Ще стане малко по-късно за контейнерите. Да, правим автоматизация като пайплайни, с които лесно да могат да променят промени по кода девелоперите и веднага след това да има готов контейнер, готов продукт, който да го депойнем в дадената среда. Аз мога да кажа, че в нашите професионални среди дори се малка лека шега мога да включа, че ние сме така наречените водопроводчици. Заради точно тези пайплайни, нали? Идваш с ВК майстора и почва да изгражда тези ВК канали. Сега, Бояни, ти изброи страшно много термини, страшно много знания относно операционни системи, относно програмиране и други.
Според тебе и твоето виждане, има ли някаква в зависимост от къде да започне човек? Защото ти като го казваш това, направо може някой да се лекичко да се умае, така го кажа, да направо да го откажеш. Ами да, има зависимост между всичко това. Както казах, ако работите с операционната система Linux, трябва малко да си поиграете първо, да си дигнете някоя виртуална машина, да видите какво може да слагате на тази виртуална машина като операционна система отгоре, а също контейнерът е много наподобява на виртуалната машина, само че е lightweight виртуална машина, която използва кернела на операционната система, на гост операционната система. Така трябва първо да си поиграете и вие да си направите някакви ваши контейнери. Сега аз трябва да включа, че кърнел значи на операционна система, значи ядрото. Това са ядрото, което работи с процеси, т.е. с ресурсите на един компютър. Точно така, да. И да, ще се опитам аз да живо да преведа, защото... Аз също имам един такъв въпрос, който изпадна, нали, така, защото слушам, как казваш, инструмент за оркестриране на контейнери. Понеже заговори за контейнери, за оркестрация и така, да, така си представям бургаското пристанище, как един кран мести едни контейнери с стоки от тия големите карго шиповете, които са, нали? Да, дай малко повече яснота за какво точно става въпрос. Когато имаме няколко контейнера, те се налага за тях да бъдат оркестрирани от някой оркестратор. Това е като един голям танкер и отгоре има контейнери. Значи ние имаме среда, върху която работят тези контейнери. Това се наричат нодове, които нодове, това са компютърната изчислителната част на, така го наречем, виртуалки. Значи един контейнер, ако някой от нодовете от виртуалната машина спре, веднага се оркестрира и се насрочва на някой друг нод и така постигаме услуга без прекъсване. С други думи, реално да кажем, тази оркестрация води до непрекъсната услуга, без значение, да кажем, ако примерно два контейнера откажат, ние имаме трети, който е готов и чака, за да... Точно така. Тази работа. Това ни помага за безотказна работа на дадените услуги. Само искам да ти кажа, че моите първите познания и пипане в тая област точно така бяха представени. Като танкера на пристанището и как едни контейнери се прикачват и слизат от него или как се управляват. Аз имам подобен опит, само че аз разтоварвах палета от тирове и горе-долу беше същото. Еми, системният администратор е капитана, пък докера си е докер. Yes. А бидейки такъв, нали, senior DevOps, това, освен опита, който си придобил през годините, всичко предполагам, имаш някакви сертификати, които си изкарал, завършил. Да кажем, въпросът е следния. Колко сертификата имаш, какви са те, кой ти е бил най-интересният сертификат за учене, кой ти е бил най-трудният, кой ти е бил най-лесният? Дай малко повече информация. Да, само да кажа, че сертификатите нищо не означават, но не е лошо да ги имаш, понеже фирмите, с които работим, имат някакви стандартизации и се изисква от тези наши фирми да предоставят сертификати и сертифицирани специалисти. Аз от много малък, като за начало, имам мрежо сертификат на Cisco Network Academy. Той ми беше доста интересен. В продължение на доста години аз си го поддържам, през 3 години си го подновявам. Това ми е базата. След това, сега зависи от тенденциите, но като DevOps не трябва сертификат. Притежавам сертификат Kubernetes администратор, притежавам сертификати, свързани с облачните услуги, като AWS Associate, също AWS Professional. Мога да кажа, че AWS Professional сертификата е един от най-трудните сертификати. Най-вероятно реален опит също с същата облака, който използваш. Да, естествено, за да мога да взема тези сертификати, съответно съм работил доста в тези среди. Облачните среди като Azure, AWS и Google Cloud. Аз имам следния конкретен въпрос. Аз знам, че има два типа сертификати. Единият тип покриват общо взето така теоретична подготовка чрез отговаряне на въпроси, докато има сертификати, които буквално са направо те изпитват практически. Точно върху така. Операционна система, да изпълняваш команди, за да постигнеш даден резултат в нещата. Точно така, един от тези сертификати, който може да се чете от средна трудност, това е Kubernetes Administrator.
този сертификат ти дават една работна среда, в която ти трябва да вдигаш контейнери, да ги оркестрираш, да апдейтваш Kubernetes кластерите, да им правиш бекъп и рестор на тях, ако се получи някакъв проблем. Въпрос от мене. Кой от двата типа сертификата за теб е по-приложим практически? Кой е по-труден? При мен приложими сертификати най-добре могат да те изпитат, като направиш един сертификат, който трябва да приложиш цялата теория, да я приложиш технически, както казах, този сертификат Kubernetes администратор. Не отидават един компютър, 3 часа и трябва да вдигаш, да правиш, докато не получиш работещи услуги. Ми добре. Добре. Бояне, ето, примерно, искам да те питам как трябва да започне, какви са стъпките, които трябва да предприеме един джуниор DevOps инженер. В нашата фирма ние наемаме както джуниор DevOps инженери, така и middle, така и senior. Като за начало един джуниор DevOps инженер би било подходящо за него да има, както казах, познания по мрежи, по Linux, съответно да се занимава малко и с мониторинг. Като за начало DevOps джуниор инженерите започват при нас в Incident Management екипа, т.е. трябва да реагират на мониторинг системата, идват инциденти, трябва да могат да реагират. Тоест, има някаква грешка в системата, джуниор, т.е. специалиста вижда дадения проблем и той трябва да го идентифицира, ако влиза, не може да го разреши. Да, влиза, логва се в системата и ако не може да го реши, дава проблема на нас, синьор DevOps инженерите, да го решим. И вие го решавате с магически пръчки, естествено. Да. Okay. А в този случай, нали, предполагах се, че джуниор човекът, той е, и съответно сега започва в тази сфера и така, вие го разрешавате повече като ад-хок или повече като предишно знание, което сте натрупали и айде как го питам, има някаква повторяемост на тези проблеми? Има повторяемост на тези проблеми, имаме си стандартни процедури, които са записани в нашата Wikipedia, т.е. нищо като енциклопедия и по принцип джуниор нашата фирма трябва да започнат ад-хок, направо ги пускаме в дълбоките води и започват с менажирането на един инцидент. Било това позвоняване на телефона, идване на аларма, почват, отварят процедурата, гледат какво трябва да се направи. Както казах, ако не могат да оправят те проблема, го пренасочват към нас. Но вие вече, нали да кажем, не се допитвате толкова до това въпрос на Wiki, колкото вече действате малко повече на аха, окей, това съм го правил, това го знам къде да пипна и го опраш. Да. В повечето фирми има инцидент процедури, по които се действа, но ние работим за много клиенти и излизат проблеми, които никога не са били решавани досега и трябва да бъдат решени моментално. Дори се събираме доста от нашите синьор архитекти, мислим върху проблема, правим си един общ канал, в който или обща среща в Zoom и почваме да работим и да мислим върху този проблем, как да го решим. А от какво естество са проблемите като цяло? В смисъл такъв, нали, всеки клиент си е различен, но като цяло, къде така най-често се срещат? Ако може да се обобщи, разбира се, да? Да, много от проблемите са false positive, т.е. искам да кажа, че много от проблемите са не са истински инциденти, много пъти се случва просто някакъв мрежови проблем, едната от бекъп връзките е отказала, съответно не е сработил алгоритъма за бързо пренасочване на интернет връзката. Друг път от инфраструктурата се случва някои от виртуалните машини да зацикли, съответно трябва влезем да я рестартираме. Някой път още по-голям проблем хайпервайзора, където се намират много виртуални машини там, е забил. Тогава се обаждаме на инженер в съответния дейта център, отива на място, вижда какво е състоянието на сървъра, правим му твърд рестарт, пуска го, ако не може да бъде заменен, прехвърляме всички виртуалки като бекъп режим на друг хайпервайзър, на друга машина. Само си представи, хайпервайзъра, това е компютър, който на него все едно почти неговата операционна система е такава, че са много операционни системи на нея. Той буквално е създаден този компютър само за така да има виртуални машини на него и съответно, когато това вътре има проблем при него, тогава значи хард резет, значи вече наистина да му натиснеш копченцето, знаеш на лаптопа, когато зацикли. А какво е софт резет тогава? Софт резет е, дава му се сигнал за ребут през конзолата, но това ако не стане, вече е твърд ресет, имаме си такива ракове, които бъдат управлявани от разстояние, т.е. ние можем да направим този хард ресет
пак с един клик на мишката, но понякога пъти това не помага и трябва да дойде инженер в дейта центъра да погледне какво се случва с тази машина. Добре, че? Много пъти, да. Чакай сега, стой сега. Окей. Okay. Приемаме, че един ресет, ти го пишеш от компютъра, команда рестартира и си той казва, добре, рестартирам се. Втория път, как правиш хард ресет? Ами има такива инстанции, ID rack се казва, но когато има вече истински проблем, някоя рам е сгънала, трябва наистина да отиде инженер там да спре машината, как да смели рамта. Как точно сгъва рам да обясниш? Ами получават си лоши сектори, както в хард дисковите, така и в рамта. Не може ли операционната система да мисли да работи правилно? Добре. Добре, в този случай, значи, интересно е, защо виждам, че твоите знания допълнително обхващат както работата с виртуални облачни услуги, така и тук вече навлизаме малко и в нещата, които са в реалните дата центрове. Да, да, имаме, ние сме 50 на 50, както казах, работим на хайбрид инфраструктура, т.е. имаме дадени клиенти, които имат стара среда в дейта центровете, тяхни си машини, Blade сервъри и така нататък. Също тези клиенти сме направили side-to-side VPN от единия дата център в AWS чрез Direct Connect връзка. Тоест комплексни решения. Решения, да. Връзки, backup solution-и. Backup, това ще е възможно резервираност, да бъде една система, да не спира тя да работи. Точно така, ако искаш мога да ти разкажа как става на въпрос примерно в AWS облака. AWS има различни региони по света, примерно Америка, US 1, US 2, Europe и така нататък. Това са регионите, но в един регион може да имаме много дата центрове, като един дата център е репликиран с availability зона. Имаме availability зона 1, availability зона 2, които са дата центрове наблизо един от друг с супер бърза интернет конекция един в друг. Когато един имаш физически близки, свързани, да, дори някой път се помещава два дата центъра в едно и също хале. Така да го кажа, когато едната availability зона и нямаме достъп до нея, веднага всичко се пренасочва към втората availability зона. Добре, а чисто времево, пример, зона 1, зона 2. Милисекунди, може би 1 до 2 милисекунди е забавенето. Чек. Нали говорим, че на тези дейта центрове там има страшно много информация. Терабайти, петабайти може би да са. И за милисекунди, примерно, едно вече нали, има някакъв проблем и то за милисекунди го прехвърля вече, да, на 2 или го държи клонирано на двата успоредно. Зависи, по някой път го държи клонирано на двата успоредно. Зависи къде се намира цялата информация. Ако информацията се намира само в един център и сгъне, тогава става много голям проблем. Затова имаме репликация на, примерно, на базите данни имаме репликация и когато една база данни в един регион, в една availability зона по-точно стане проблем с нея, веднага се промотира новата реплика да бъде тя мастър и да започне записването и четенето от новата база данни, която е промотирана като мастър. Общо взето е както DevOps го настрои, така ще върви. Дали ще е клонирано или точно с милисекундите? Да, аз опитвам си го обясня за себе си от гледна точка на... Ти имаш някакво количество информация, което се мести постоянно и нали, не опитвам се в главата да си го... Не винаги се мести, но в повечето случаи имаме репликиращ сървър, който се репликира на различен дата център. Между другото, може малко ето да обясниш, защото явно е интересно това. Би било интересно и за зрителите и слушателите, за процесите по миграция. Също е много интересно. Мога да разкажа как ние местим клиенти от on-premise среда, от техни сървъри в облака. Това е един доста дълъг процес. Първо, девелоперите правят контейнери, които контейнери ние ги качваме в едно контейнер регистри. Съответно, инсталираме новата среда в облака, дали AWS, дали Azure. Там инсталираме, както казах, Kubernetes главно, EKS в AWS или AKS в Azure. Съответно, тази работа отнема доста време, защото също трябва да мигрираме базите им данни в AWS.
като правим една репликация предварителна от on-premise MySQL към Aurora-та, примерно в AWS. Тази репликация работи до последния момент, до последния момент, казва се cutover, когато пренасочваме DNS-те от стария MySQL към новия MySQL в AWS. С други думи, реално това, което правите вие, просто информацията, която е на сървър в компания Higgs, да, местите, тествате дали работи на клауда и след когато тя вече заработи официално на клауда, има някакъв момент на изравняване. Cutover се казва и да, този момент на изравняването, то е най-важният момент. Случвали се проблеми, тогава правим rollback. Случва ли се някой път да не сработят, понеже когато един софтуер работи, той има много изходящи връзки към трети провайдери, API-ове на други провайдери и така нататък, но някой път се е случвало да не сработи конекцията, примерно от AWS към нашите клиенти, към третите им, към третите страни и се е налагало да правим rollback в рамките на един час да заработи това. Добре, аз имам следния такъв въпрос. Вие работите явно, тези миграции са от изключително важно за клиентите, аз съм сигурен. Искам да те питам следното, дали имаш някакъв такъв момент, в който примерно нещо не е сработило както трябва първоначално и в същото време не е описано в някаква процедура, която да... Няма процедури, всеки път излизат нови неща, които решаваме на момента. Но нещо не може да бъде разрешено в рамките на час до два, защото когато правим тази миграция, имаме един maintenance window, един прозорец, в който е обявено, че ще има даунтайм на тези услуги. Ако не може в прозореца да го решим, връщаме всичко назад на старата среда. А някоя друга интересна случка или опит, която ти остане така в професионалното... като обица на ухото, нещо екстремно, което ти се е случило? Екстремно. Изгубихме в старата фирма, изгубихме един дата център. Просто нямахме никакъв достъп до него, докато не видяхме в германските новини, че дата центъра е изгорял. Хубаво и пожарникарите са се... Пожарникарите се мъчиха два рена да изгасят там огъня, но понеже има доста сървъри, доста батерии и така нататък. Да, но бързо сработи плана за Disaster Recovery, бързо възстановихме в рамките на няколко часа, възстановихме работата на услугите. Мен по-скоро ми е било интересно, по кой начин установихте, че го няма то дата център? По новините или просто от мониторинг там? Първо от мониторинга и след това от новините. А добре, каза Disaster Recovery, какво представлява такова? Ами Disaster Recovery-то е да... Това е един алгоритъм, в който трябва възможно най-бързо услугите да заработят. Имаме си планове за това. Както казах, нашите услуги, имаме си репликация на базите данни, репликация на информацията на други сървъри, които са наблизо до този дата център, където е. И хубавото беше, че когато този дата център изгоря, наблизо на няколко километри имахме друг дата център, който веднага случнахме към него и услугите заработиха. А вие какво мислите по всички тези теми, области и термини, които споменахме? И ако искате да разберете повече за тях, моля споделете в коментарите. Добре, а като DevOps, senior DevOps специалист, дай разкажи малко повече за това, какво се случва в един твой работен ден? Какво е интересното, какво е досадното в един работен ден? Като един DevOps инженер няма един и същ ден, всеки ден е различен, всеки ден е различно предизвикателство за мен, в това идва интересното. Като за начало моята работа е в това, че аз работя като Configuration Management Tool, как ние да имаме Persistent, всичко седнато по примерно 1000 машини, като използваме Configuration Management Tool като Ansible, Chef, Puppet, Salt и така нататък. Също се занимаваме с security неща, използваме разни системи като WIS и SNIC, в които сканират нашите кластери, намират пробойни в тях, трябва да бъдем да ги апдейтваме регулярно. Именно в това аз пиша примерно автоматизации за това как машините ни в Azure да бъдат консистентни, апдейнати до последна версия, security, major update, minor update и така нататък. Също работя и с Terraform, в който
аз вдигам инфраструктура, пиша, така да ви го кажа, пиша код, в който код вдигам различни виртуални сървъри, бази данни, MongoDB-та, Kafka, Prometheus-и, пълната екзотика VPC-та и така нататък. Да, също занимавам се с помощ на девелоперите, да им поправим някой друг контейнер, който не работи както трябва, да бъде достъпен отвън, отвътре и така нататък. Доста интересно е, че ние сме фирма сертифицирана с PSI DSS Compliance стандарт. Това е стандарт, в който често се нуждаят разплащателните системи, работим с банки, кредитни карти и така нататък. Мога да ви кажа, че спазваме абсолютно всички стандарти за това. Мога да ви дам пример, че нашите виртуални машини не могат да бъдат достъпвани отвън, само в VPC-тата, ограничени, само с софтуер, примерно систем менеджера на AWS, SSM агента. Също те са изолирани, машините една от друга. В Kubernetes използваме за сервис меш Istio, което е доста добра тенденция и доста добър трафик менеджмент и сервис меш инструмент. Така да ви го нарека, контейнерите са изолирани от друг, работят с криптиране един между друг, трафика минава криптиран, не могат да си говорят, дори да бъде компрометиран даден контейнер, той не може да направи порази, както се казва. Същевременно работим и с много мрежови инструменти, фаерволи, network security групи, access листи, network access листи, също трябва да, както казах, трябва да имаш доста знания по мрежи, за да знаеш как работят access листите, network security групите. Ти следиш ли всичко, което изрежда? Аз го следя, аз ще те питам следно, да ти чувал ли си в толкова кратко време човек да казва толкова много термини? Не, ама аз като го слушам, честно да ти кажа, имам чувство, че това 8 часа не му стига днес, да го изчете, камо ли да го приложи на практика. Ако си учил 20 години, за мен е лесно и го правя в рамките на минути. Това е. Истински професионалист. Наистина. Не, аз като го гледам, то е нещо като AutoCue, да ми казва различните неща. Но наистина, много впечатлително, нали всичкото това е. Поне за мен е такой човек, който не се занимава с този тип работа, е страшно. Звучи ми като нещо страшно много. Нещо, което, не знам, си се малко като немски език. Живота не е достатъчно дълъг, за да научиш немски. Деня ми също минава в доста срещи. Така да кажа, срещи с вътрешно с нашата фирма, външно с нашите клиенти, примерно аз работя за Америка. Друго какво интересно исках да кажа, че време от през деня минава дори в учение, както казах, аз съм учил за нови сертификати, които искам да защитя за нашата фирма. Така че нашата фирма ни предоставя доста инструменти, в които може да учим, като достъп до A-Cloud Guru, Udemy, Aurelia, да четем книги и така нататък. Имаме пълен пакет от всички тези учебни инструменти. Понеже заговоря няколко пъти, че имате клиент, че клиенти в щати и така нататък, а като цяло, има ли някакъв елемент на cost efficiency във вашата услуга или е повече само услуга? Има елемент на cost efficiency. Доста клиенти ни наемат да аудитираме тяхната инфраструктура, да видим пробойните точки, да видим какво може да бъде подобрено и също да им направим cost savings. И сега ще дам един пример в компанията, която работя. Даже вече започнахме да използваме изкуствен интелект за това. Имаме инструмент, който се казва Cast AI. Това е инструмент, който менажира нашите Kubernetes кластери, съответно следи workload-а, гаси машини и по този начин успяваме да спестим едни доста тости сметки за Kubernetes кластери. Добре, ти спомена вече на няколко пъти пробойни. Може ли да дефинираш пробойните в било в инфраструктура, било в код? Просто най-вероятно ще е интересно да. Някои наши клиенти не използват доста ефективно мониторинг системите си, същевременно нямат high availability. Именно заради това ние им предлагаме услуги като менеджер услуги в AWS в облака, като вместо нормален RDS ние им предлагаме да използват Aurora в AWS. Също и менедж услуги в Azure. Предполагам тези тулове, които спомена, също следят и за някакви слаби места в кода.
в самия код? Да, ще дам пример. Имаме една система, която използваме SonarQube. Тя гледа консистенцията на кода, как е. И същевременно имаме security tool-ове, които ги използваме от външни провайдери, примерно като WIS, като SNIC. Те сканират за отворени портове, за publicly expose-нати, нодове на Kubernetes-а, които ние затваряме. Апдейтваме машини, които са примерно, сега излезе едно ново vulnerability, Day Zero в Curl апликацията и по спешност се наложи, нали, 500 000 машини да бъдат апдейтнати доста кратък срок, за да не бъдат компрометирани от външни лица. Помена Day Zero vulnerability. С няколко думи просто да го дефинираш. Да, с няколко думи ще го дефинирам. Day Zero vulnerability е vulnerability, което се появило или е още в началото на писане на този даден софтуер и разработчика му не е наясно с това. Дали ще са му хакнали компютъра, дали е бил заразен с даден вирус и така нататък и е вмъкнато в кода му. Но това е vulnerability, което е незнайно за автора на софтуера, който е правил софтуер. Много добре. А как се реагира в такъв случай, когато апдейтваме всичко до последна версия. Така. И това е един вид евентуално разрешение на този, този проблем. Да. Добре, моя въпрос е с повишена трудност. А какво става, когато в апдейта няма разрешение на тази слабост? Не сме стигали до този случай, но как бихме митигейтнали този проблем? Бихме забранили този сервис да бъде достъпен от интернет и така. Ето, виж, това е признак на доста сериозен проблем. Режеш и такова. Стигаме към края на нашия технически преглед върху DevOps областта. Интересно ми е твоето виждане, твоята представа за тенденциите в DevOps-а в близките 3 до 5 години. Да. Как виждаш развитието? Дали ще има други тулове, които ще бъдат по-така използвани, повече използвани от специалистите? Или знания, които допълнително ще трябва да се научават от тях? Да, ами това, което виждаме, че може би в бъдеще ще излядат още доста интересни облачни провайдери. Това е бъдещето, всичко да е софтуер със сервис. Много навлиза и изкуствен интелект в нашата област. Много мои колеги съм забелявал, че ползват, когато пишат даден код, използват изкуствен интелект да им каже как е качеството на кода им, ако има грешки да бъдат решени. Също ние използваме изкуствен интелект, както казах, за cost optimization, за намаляне на разходите на нашите клиенти. Използваме такъв тул в нашата Kubernetes инфраструктура. И общо взето, бъдещето е изкуствен интелект. Тоест, добре, а изкуственият интелект казваш, че се ползва, примерно, в менажирането на инфраструктурата. Тоест, той дефинира някакъв проблем и разрешава проблема, като дали спира или започва наново. Точно така. Като цяло изкуствен интелект прави изводи на базата на метрики, които са зададени. Примерно следи натоварването на машините и ако дадена машина не е добре утилизирана, т.е. не се използва много, направи я гаси. Как в ежедневна база си подобряваш твоите умения и знания относно толкова комплексната DevOps част? Да, зависи главно от конкретния проблем. По принцип четем white pages или четем документацията, така наречената документация на определената услуга. Разкоствам я до базово ниво и по този начин. И може би твоят голям опит вече бързо се насочи. Да, знам къде и какво да търся. Дори доста пъти ме се налагало да ползваме OpenAI, ChatGPT, така нареченото, което дало доста добри резултати. Като стана голям, искам като тебе да стана. Добре, аз мисля, че горе-долу се поручи една добра, много техническа дискусия този път, но добра. Да минем към личността на Боян. Кой е Боян извън работа и извън всичките тези хиляди неща, които ти избори технически? Значи, както казах, аз съм семейен с женен, с две деца. В свободно си време обичам, нали, да правя разходки с семейството си, да пътуваме, да ходим по почивки. Същевременно, когато аз не съм на компютъра, играя компютърни игри, по-точно PlayStation игри. Пак си на компютъра. Да, играя PlayStation игри.
фен съм на игрите, на фитнеса, фен съм на дроновете. Когато е хубаво времето, излизам с дрона си, разглеждам. Как, към какъв дрон имаш? G-дрон, DJI. Фен съм на бързите немски автомобили. Даже наскоро мисля да се ориентирам сега и съм фен на електрическите автомобили. Закупих една семейна електрическа кола, сега мисля да закупувам и втора, след като си продавам мой автомобил. Добре, Бояне, да попитаме, освен всичките тези дейности, какви други, примерно, филми гледаш или книги или литература, които четеш? Да, ами при свободното си време главно чета техническа литература, свързана с моята работа, уча и чета за нови сертификати, гледам доста YouTube предавания, главно на пътешественици, които обикалят света, същевременно гледам и подкасти с техническа насоченост. Бояне, получи се, мисля, че наистина много добра дискусия относно позицията DevOps. Изключително ти благодарим за участието в нашия подкаст. И аз много ви благодаря. Надявам се следващия път да имам възможност да разкажа малко повече в техническата част, защото обхванахме една доста малка част от нашата работа. Надяваме се, че в този епизод много добре показахме какво е да си в обувките на един DevOps специалист. Ако ви е харесало това, което чухте в този епизод, моля, сабскрайбнете се, ударете камбанката и оставете някой коментар отдолу. Също така, бихме се радвали да ни последвате в социалните мрежи, TikTok, Facebook, Instagram, може би изпускам нещо, но като цяло има ни навсякъде. Още веднъж благодаря, че бяхте с нас в този епизод и ще се видим в следващия. Добре. Обедвах, бобец. Добре, че от дивана е, аз го усетих. Не че съм такова, просто. 1 един senior DevOps инженер, аз работя за една американска компания. Тихо, никой не. Като цяло аз не чета нормални книги, чета технически книги, свързани с моята работа. Загубихме го.